от най-хубавите вицове, които ми е казал Шком. Той ми е казал страхотни вицове. Но този ще го разкажа вместо тебе. Лъвицата отишла един ден. При лъва е казала, писна ми да хода с охрана. Искам да излеза и аз като нормална жена, да се разхода, да набера някакви цветя, да отида на фризьор, да се разхода като нормална жена. Лъва казал, внимай, излезе, разхождай се, но не забравя, съм цар на гората, не стане някакъв проблем. Лъвицата излязла, сложи червена точка. Лъвицата излязла, разхожда се и отгоре едно дърво, маймуна, гледа, мъжки маймун. Лъвицата без лъва, без охрана, докато тя се разхожда, той се фърлил отзад. Направил, когато направил, скачил обратно, тя не разбрала. Втори ден излиза се разхожда сама, мъжкият маймун фърля се отзад, прави каквото прави и пак се качва обратно на дървото. Тя отишла при лъва и казала, виж какво, некой прави секс с мен, да, злоупотребява с мен. Не мога да го разбера кой е. Не ме притеснява това, че той злоупотребява с мен, но все пак ти си цар на гората. Не е добре някой да злоупотребява с жената на царя на гората. Лъва се вбесил, събрал всички животни и казал, вижте какво, некой злоупотребява с жена ми. Давам ви 5 минути, който злоупотребява жена ми да си признае, иначе просто ще го хвана, ще го отрепа, ще го закопая и ще злоупотреба с него на гроба му. Искам просто веднага да си признае той. Давам ви 5 минути, който злоупотребява с жена ми и си дигне ръката. И всички животни си мълчат. Мъжкият хиен, както винаги закъснял, наредил се точно до мъжкия маймун и казал, за какво не е събрал лъва. Той казал, събрал ни да търси кой да управлява гората, докато него го няма. Казал, супер, какво трябва да направи? Той казал, просто трябва да си дигнеш ръката. Мъжкият хиен веднага си дигнал ръката, лъва казал, има достоен човек, признава си, каквото е направил, всички сте свободни, мъжкият хиен при мене. Хванал го и една седмица в хралупата, в барлогата на лъва, го скъсал от злоупотребяване, бой и злоупотребяване и основно злоупотребяване. И след една седмица мъжкият хиен излязъл, пуснал го жив и ходи като мен с патерицата, едвам се движи, ходи. А срещу него мъжкият маймун го казал, от една седмица сме във властта и вече си променихме походката.